54-то средно общообразователно училище Свети Иван Рилски е столично училище, създадено през 1922-1923 учебна година. Носи името на българския светец Иван Рилски и претърпява в годините развитие от начално училище до езикова гимназия с високи цели пред себе си. Училището е член на Асоциацията на Кеймбридж училищата. Намира се на комуникативно място в жилищен комплекс Толстой, улица Йордан Хаджи Константинов, номер 38. В училището се изучават чужди езици, осъществява се сериозна подготовка по общообразователните и профилиращи дисциплини. Учениците разполагат с богат избор на извънкласни форми на обучение. Училището работи по проекти на европейски структурни фондове и национални програми. 54-то средно общообразователно училище е училище, което притежава своя лого, химн и марка, което му дава пазарен облик на учебно заведение.